Кабинетът ще продължи политиката на увеличаване на минималните доходи, увери финансовият министър Владислав Горанов по време на 12-та годишна среща на правителството и бизнеса в София. Целта е България да достигне по равнище на доходите средноевропейските. Нашата политика, която заявихме за изпреварващо нарастване на минималните доходи, говорим за минималната работна заплата, доктринално би могла да бъде критикувана за това, че уврежда пазара на труда, превръща се в един вид данък върху производството и това вероятно е вярно. От друга страна обаче се видя през годините, че ниските доходи увреждат пазара на труда. Ръстът на производителността на труда в България се увеличава с по-бързи темпове от тези в Европейския съюз, подчерта Горанов. Имаме за периода от 2000 до 2016 година няколко пъти по-висок темп на нарастване на производителността на труда от средноевропейския. България е 3,4%, средно за този период, в Европа е 0,9%. Ако не продължаваме да инвестираме в качествено образование, разликата между образовани и неграмотни ще продължи да се задълбочава, каза още Горанов. Той изнесе данни, според които за последните 5 години в България са се върнали около 40 000 души от чужбина, като в първите години от периода това са били хора над 40 годишна възраст, докато в последно време преобладават по-младите поколения. Естествено започват да растат доходите, което е потенциален фактор за запазване на хората вътре в България и по-бърза конвергенция с средните нива на Европейския съюз като брутен вътрешен продукт. Ако говорим за основния показател за конвергенция брутен вътрешен продукт на глава от населението спрямо средния, ако в 2007 година сме били някъде около 28%, в 2017 сме вече близо 50%. За относително кратък период, това е за мен една успешна история. Присъединяването на България към еврозоната е съвместен проект на правителството и Европейската централна банка, допълни Горанов и подчерта, че естественото място на България е в клуба на дисциплинираните и богатите страни от Европейския център.